Добър вечер, дами и господа. Вие гледате новините на телевизия Ида. В началото на емисията вижте по-важното от деня накратко. Хасково събира подписи за оставката на кмета Георги Иванов. Кампанията продължава и в неделя. Министърът в оставка Десислава Атанасова откри областната кардиология. Грипът отшумява, остават обаче сериозните последици от него – бум на пневмониите. На кардиология бе открита официално днес в Хасково от министъра на здравеопазването в оставка Десислава Атанасова. Над 2,5 милиона лева струва на болницата новото звено и ремонта на кардиологията. Новото звено на Хасковската болница бе осветено от свещениците Златко и Николай. Те подариха на ръководството икона и Библия. Лентата бе прерязана от министъра на здравеопазването в оставка Десислава Атанасова и от директора на областната болница доктор Славчо Близнаков. Аз поздравявам екипа и ръководството и всички, които работят тук, с това, че успяха, въпреки времената на криза, въпреки... Най-важен е така нареченият златен час. При инфаркт на миокарда, преди да настъпат необратими явления, чрез тази апаратура може да се премахне запушването на отделните съдове. Ако един пациент трябва да бъде закаран в София или в Пловдив или в Стара Загора? Губи се време, докато се транспортира болния, тъканите на сърцето или на мозъка умират. В случая това се избягва. Много хасковлии вече дължат живота си на ангиографа. Най-младият приет с инфаркт е на 33 години, най-възрастният на 92. Всеки ден между 5 и 8 човека се лекуват с ангиограф. Има възможност за още толкова пациенти дневно. Бих казал, че начинът, по който работим, е на университетско ниво. До сега, от началото на стартирането на дейността, фактическото стартиране 14 януари беше сложен първият пациент на масата. До сега имаме около 200 пациента преминали през лабораторията по инвазивна кардиология. От всичките тези пациенти около 25 бяха с остър миокарден инфаркт, някои от тях много тежки, които даже имахме случаи с клинична смърт, който беше така успешно лекуван и с минимални поражения по миокарда след интервенцията. Също имаше доста тежки случаи, които бяха успешно решени. За сега всички пациенти са си вкъщи и са добре. Видях отделения в Хасковската болница, които от 30 години се ремонтират за първи път. Това отделение и тази високо специализирана апаратура отново в Хасково дава шанс на много хора да живеят. Тоест въпросът за парите, да, разбира се, че е изключително важен, но ето и той намери своето решение. Аз мятам, че трябва да са спокойни медицинските специалисти, да бъдат близо до пациентите си, да влагат всичко от себе си като професионализъм, за да им оказват необходимата медицинска помощ. Въпросът с финансовите средства е въпрос на мениджърите. Ето един добър екип, един добър мениджър, който успява въпреки условията и въпреки кризата, изобщо икономическата, да се справя. За миналата година няколко отделения в тази болница са заработили в нови темпове, с нова апаратура и с ново оборудване и извършени строително-ремонтни дейности. Атанасова каза, че проблеми с здравеопазването няма да има, въпреки недоволството на лекарите. По думите й, нито един пациент няма да бъде оставен без лечение. Тя бе категорична, че няма криза в бюджета на здравната каса, нито пък има проблеми с средствата за лекарства. Десислава Атанасова отказа да коментира дали би приела покана да бъде отново министър на здравеопазването в новото правителство. Финансирането на центровете за спешна медицинска помощ в общинските болници е успех за този министър на здравеопазването. Болниците настояват да получават пари за спешната помощ. Едва тази година обаче в новите договори с здравната каса е заложена сума за плащане на изследванията и консултациите на спешните пациенти. До сега тези дейности бяха за сметка на болниците. В момента да се заплащат. И суми от болниците за месец януари вече са платени, очакват се отчетите за февруари. Парите за тях вече са осигурени, каза министър Атанасова. Тя подчерта, че това се случва за първи път от много години насам. Министър Атанасова увери директорите на общинските болници, че всички дейности ще им бъдат платени.
Над 90% от фирмите са потенциални нарушители на Търговския закон по отношение на марките. Това каза адвокат Иванка Пакиданска, представител по индустриална собственост и европейски патентен представител. Тя бе лектор на семинара "Марки и стандарти. Гаранция за успешен бизнес". Проявата бе организирана в Кърджали от Хасковската търговско-промишлена палата по българо-гръцки проект. Промени в Търговския закон от преди година и половина определят правилата за регистрация на марка. Всяка заявена марка се публикува за опозиция и в 3-месечен срок от публикацията за опозиция всяко заинтересовано лице трябва, ако иска естествено, срещу заплащане на една такса, която между другото не е никак малка, 400 лева е таксата за опозиция, може да възрази срещу регистрацията на друга марка. Информационният ден в Кърджали е финансиран по програма Европейско териториално сътрудничество Гърция-България. Основната цел е да се намалят различията между трансграничните региони по отношение на ефективния контрол на пазара. Значително са намалели случаите на заразни болести в областта. Такава